Търна. Това да ти кажа, че съм много доволна от екскурзията и видях толкова забележителни места, макар че аз съм от хората, които обикалят и гледат основно манастири, примерно в моя роден град Търново. Там цялата област е населена с най-различни такива културни забележителности и въпреки, че съм обикаляла много и страната и на други места, тази екскурзия седемте манастира. Седемте манастира ме докосна до места, които някои бях виждала, но някои не бях и съм възхитена. И от преподобна Стойна, и от Златна Ливада, там също много ми хареса. И така, навсякъде бях заредена с енергия, което беше най-хубавото от всичко. Благодаря. Всичко хубаво виждала. Чао. Софийския тук. Да.